Здравейте, аз съм Георги и се радвам, че днес мога да ви покажа един компютър, разработен специално от DesktopBG за хората, които искат да се занимават с видеопродукция, да заснемат, да обработват видеоклиповете си. И разбира се, в този компютър сме се постарали да намерим баланса между цена и качество, между високата производителност и приемливата себестойност, като сме насочили този продукт към хората, които искат тепърва да стартират с своята видеообработка или пък имат нужда от апгрейд, който да им повиши производителността, да им даде повече възможности в работата. Предполагам, че ако сте някой много напреднал потребител, вече вие знаете какво точно искате, какви компоненти търсите, така че видеоедит може и да не бъде интересен за вас, въпреки това може да му хвърлите един поглед, но за всички, както казах, начинаещи и хората, които вече са стартирали, но имат нужда от някакъв апгрейд, могат да се обърнат към тази конфигурация видеоедит. Тя може да бъде конфигурирана и така, че да бъде предложена и на по-достъпна цена. Повече за компютъра обаче в следващите минути. Относно кутията. Постарали сме се, за разлика от някои геймърски модели, които имат твърде агресивен външен вид, тук да заложим на по-стилно изискано звучение, като единствено тези сини диоди, които виждате в предната част и осветяващи бутона за включване, power бутона отгоре, както и охлаждащия вентилатор отпред, са единствените добавени светлини. А тук имаме поемащ въздух вентилатор, който е и предпазен от филтър за прах. Над него с магнитно затваряне капак, който ни дава достъп до възможности за надграждане на системата. Виждате, че тя лесно може да бъде апгрейдвана и тук може да заменим с различни панели тези прикриващи плоскости, като в същото време всичко това да бъде стилно, прикрито зад този магнитен капак. По отношение на страничния панел нямаме нищо кой знае колко специфично, освен прозрачния панел, който ни позволява не просто да следим състоянието на системата, но и да я направим малко по-атрактивно изглеждаща, ако искаме това, като добавим диоди, водно охлаждане, да кажем, искаме да виждаме вътрешната част на кутията. В горния панел имаме възможност да контролираме вентилаторите. Между другото, системата е изключително тиха. Нещо, което ми направи впечатление веднага, след като я стартирах, и със сигурност ще направи впечатление на повечето от потребителите. Тези от вас, които искат един наистина тихо присъстващ в помещението компютър, могат да разчитат на видеоедит. Вентилаторите дори при работа на по-висока скорост не са никак забележими, общо взето много дискретно работят. В горната част, освен това, ще намерите два USB 2.0 и два USB 3.0 порта, разбира се, жакове за слушалки и микрофон, а факта, че разполагате с панели в горната част или портове в горната част, означава, че много удобно може да боравите с различни преходници, с различни USB конектори, всичко, от което имате нужда. Ако този компютър е под бюрото ви, просто на една ръка разстояние буквално ще може да поставяте външни устройства. Един много важен за мен порт се намира също така в горната част. Това е SATA конектор, който ще ни позволи да включим външни хард дискове, ако искаме да извадим архиви, или пък ако боравим, да кажем, с SSD устройства, които записват, са носители, използвани в Blackmagic камерите в по-старите им модели. Аз често се налага да ползвам такива SSD карти. И разбира се, ако просто имате нужда да включите външен хард диск, който е свален от друго устройство и ви трябва, за да архивирате данни или пък да свалите нещо на компютъра, този SATA конектор може да ви бъде много-много полезен. Друго интересно хрумване при тази кутия е горния капак, който всъщност е филтър за прахови частици. Ако просто притиснем тази част на филтъра, виждате как го освобождаваме изключително лесно, след което имаме достъп до вентилатора, който между другото работи наистина изумително, не просто тихо, но и ефективно. Струята, която създава, извеждайки топлия въздух от компютъра, е наистина впечатляваща. Заедно с това може да видим във вътрешната част праховия филтър, който е успял да задържи прах, която
да не се полепва по вентилатора или по вътрешните части на компютъра, а да остане тук. Много лесно можете да почистите дори под течаща вода този филтър, след което да го изсушите и обратно да го върнете на мястото му. Това става много лесно. Освен това, кутията ни предлага възможност да добавим и втори вентилатор в случай на допълнителен апгрейд, ако преценим, че охлаждането, което използваме, не ни е достатъчно за сегашната мощност на компютъра. В случая ние сме предвидили само един вентилатор, който ще ви е напълно достатъчен в тази част. В долната част на кутията също имаме филтри за прах, които могат лесно да бъдат извадени и почистени, дори както казах преди малко, да бъдат измити под течаща вода, разбира се, след това добре подсушени и тогава върнати обратно на мястото им. Определено тези филтри ще ви спестят много главоболие и много прах вътре в компютъра. Все пак обаче това не отменя ангажимента по профилактиката, която трябва да провеждате на вашия компютър, така или иначе. Това е VideoEdit, конфигурацията на DesktopBG, създадена специално за хората, които искат да се занимават с видеопродукции. Може да я намерите на DesktopBG, както вече ви казах, а разбира се, можете и да ме потърсите, ако имате нужда от допълнителна консултация или тестове на една такава система, която смятате да използвате за редакция и обработка на видеоклипове. Чао и до скоро в следващото ни видео!